Юнак Балкански яхна своя кон за тръбата и тръгна по България да събужда своите братя от дълбокия сън, в който се намират. Той мина през селата и ги призова да вземат своите оръжия и да тръгнат на бой. Съберете се, братя! Нека заедно да се опълчим на османците! Нека вземем пример от ближните нам племена и да си прославим имена! Той успя да направи невъзможното и събра чета, за да се опълчи на османците. Очевидци са го чули да призовава със следните думи, ходейки от село на село. Нека да струшим главата на змията, докато е малка. Действията на юнака показаха на българите, че трябва да се събудят, да спрат да търпят османците и да вземат пример от ближните нам племена. Балкански юнак яхне коня си и започна да призова своите сънародници да събудят от съня си на владичеството. Българинът препуска из българските земи и създава към своите братя да се вдигнат на бунт. При инициирани срещи с народа, пробуденият българин каза с речта: И тъй ние много претърпяхме, но стига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме и овсинци да се изтребим. Българският юнак ги накара да станат и да се борят за свободата си. Мотивира ги да погледнат другите народи, които вече си прославят имена. Показа им, че и ние можем да се борим за свободата си. Героят призова всички мъже с мъжко сърце да изварят саби, да се борят за родината си и знамена да развеят. За Увенкинет новините на Бянка Сотирова. Юнак Балкански яхна своя кон и тръгна по българските земи, за да пробуди събратята си от дълбокия безнадежден сън. С тръба в ръка мина през селата и призова събратята да си вземат оръжие, за да могат да си изправят пред османците. Целта ми е да накарам всички хора с мъжко сърце и български име да започнат да действат. Народът е толкова отекчен, но до кога ще се губим? Защо да не се съберем? Заяви и той. Неговата цел е страната ни да светне отново и пак нашето знаме да се ве, но и може да. Да осъществи великата цел и е нужно хората да се пробудят. Той иска да обедини българите и да им покаже, че като се обединят, могат да постигнат всичко, което искат. Трябва да вземем пример от другите племена, как те си прославят имена, обясни той. Юнака разказа, че трябва само да направим знак на другите племена и те ще се явят на помощ. Имаме два избора. Да бъдем пак каквито бяхме в синца да се изтребем. Ние много претърпяхме, но стига толкова да търпим. В нашата страна има доста робство и тиранство. Време е да се обединим. Всички българи срещу змиите, да им струшим главите, каза водачът. Юнак Балкански яхна коня си и започна да обикаля из България. Неговата цел е да буди своите братя българи и да ги зове със своята тръба. Отправи призив за взимане на оръжията и включване в бой срещу османците. На организирани срещи той им казва, че е дошло време да се събудим от този дълбок и безкраен сън, защото вече сме претърпели доста робство, както той се изразява, и трябва да се надигнем на оръжие. Дойде време, ставайте! От сън се събуждайте! Доста робство и тиранство! Всички на оръжие! Той посочи и тези, които е нужно да се включат в бунта. Който носи мъжко сърце и българско име, да препаше тънка сабя и знаме да развие. Използва метонимия за смелост, мъжко сърце и олицетворява Балкана. За Увенкинет новините, Дара Шопова. Балкански юнак яхна коня си и започна да призовава своите сънародници да се събудят от съня на владичеството. Българинът препуска из българските земи с зов към своите братя да се вдигнат на бунт. При инициирани срещи с народа, пробуденият българин с мотивиращи речи отваряше очите им. До кога, братя, да се губим, защо да не се съберем? Така ли вечно ще се трудим и в робство в синци да измрем? Юнакът задава тези риторични въпроси на народа, от които иска да осъзнае, че ако не направят нещо, най-вероятно ще умрат без нищо да са постигнали. Очакваната реакция на хората е да се съберат заедно и да направят въстание срещу Османската империя. Юнакът даде за пример други вече освободили се племена и казва конкретният читател на стиха да даде начало на предстоящите бунтове. За да не се страхуват и забавят хората, българинът каза, че сега империята не е достатъчно силна и точно сега е момента да се съкруши, като на помощ ще дойдат други освободени народи. Да си развеем знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да гинат турски племена. В заключителните си думи бунтовникът описва победните последствия от освобождението.
Юнак Балкански яхна коня си и тръгна по България, за да събуди своите сънародници от дълбокия безнадежден сън. С тръба той мина през селата и ги призва да вземат своите оръжия и да тръгнат на бой срещу османците. Дойде време, ставайте, от съня се събудете. Търпяхме много време, нека всички да съберат оръжията си. Който носи мъжко сърце и българско име, да припаше своята тънка сабя, знамето ни да развие. Смелят българин после поведе българите срещу народа омански, защото народът на България вече иска час по-скоро да бъде освободен. Юнакът каза още на своя народ, че трябва да бъдем такива, каквито сме били и преди, да имаме държава, да има България. Юнакът искаше да покаже на своите братя как другите държави се освобождават, как се обединяват в едно. Явещи братя, погледнете на близките племена, от тях добър пример вземете, как се прославят имената. Революционерът подкани българите да станат, да вземат сабите си и помощта ще дойде. За Уикенд новините, Калян Минев. Юнак Балкански яхна коня си и тръгна по България, за да събуди сънародниците си от дълбок безнадежен сън. С тръба той мина през селата и ги призова да вземат своите оръжия и да тръгнат на бой срещу османците. Според него вече е настанало време всички, които носят българско име, да се съберат. Стига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме. Трябва да повярваме, че все още имаме шанс да се борим за свободата си. Юнакът е единственият, който не бездейства, а призовава братята си и им казва да не се предават. Нека всеки мъж с българско име да препаше тънка сабя и знаме да развие. Силният борец иска вече да спрат да търпят унижението в очите на българите, да не се предават, а да започнат да действат, за да се освободи българската държава. За новините на Увекинд, Кристина Боянова. Юнак Балкански яхна коня си и тръгна по цяла България да събужда сънародниците си от дълбок безнадежден сън. С тръба в ръка той мина през селата и градовете, за да призове хората да тръгнат на бой срещу османците, за да си върнат държавата и да бъдат свободни. Според него е време да се съберат всички, които носят българско име. Българите трябва да повярват, че все още имаме шанс срещу османците и трябва да вземат примери от други свободни народи. Да бъдем пак, каквито бяхме. В началото само Юнак Балкански не е бездействащ и дава призив на братята си да не се предават. Дойде време, ставайте и от сън се събуждайте. Борецът очаква всички мъже от България да препашат сабя, да развеят знамето, да спрат да търпят унижението на турците и да започнат да действат, за да се освободи държавата. Български юнак яхна коня си и започна да призовава своите сънародници да се събудят от съня на владичеството. Българина препуска из българските земи с зов към своите събрати да се вдигнат на бунт. При инициирани срещи с народа, пробуденият българин с мотивиращи речи отваряше очите им. Нашият народен герой заяви, че е дошло време за събуждане. Дойде време, ставайте. Събудите. Доста робство и тиранство търпяхме. Всички народи. Така той подканя нашите граждани да спрат да търпят турското тиранство. Неговите думи бяха насочени към всеки смел българин да стане и да се изправи срещу Османската империя. Който носи мъжко сърце и българско име, да препаше тънка сабя. Знаме да развее. Това бяха новините в 8 часа с Мария Нешева. Благодарим. Юнак Балкански яхна коня си и тръгна из България, за да събуди своите сънародници от дълбок безнадежден сън. С тръба той мина през селата и ги призова да вземат своите оръжия и да се хвърлят на бой срещу османците. Неговия призив бе по повод на растващото отчаяние в държавата. Според него народът е търпял достатъчно и е време за промяна. Крайно време е да се дигнем на въстание, защото търпяхме достатъчно. Така ли вечно ще се трудим в робство в синца да измрем? Неговата крайна цел е освобождаването на държавата, както и разбуждане на хората, които вече нямат надежда за свобода. Смелият българин се срещна с народа и обяви своята програма. Не се бойте, на помощ ще дойдат нашите съседи – сърби, черногорци и руси. Революционерът кани всички, които имат мъжко сърце и българско име, да се включат към националното освобождение. Да се развием знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да гинат турски племена. Предстои да видим каква ще бъде реакцията на властите и дали юнака ще събере достатъчно последователи. За Увекинд новините, Рая Лашева.
Младът революционер тръгна из България, за да поведе българския народ към свобода. Смелият мъж не иска България да продължава да е под османско владичество, но за да това стане, той трябва да събере хора, с които ще възстанат. Затова младият юнак яхна коня си, тръгна из България, за да събуди своите сънародници от дълбок сън. С тръба той минал през селата и ги призова да вземат своите оръжия, за да тръгнат на бой срещу османците. Станете, братя ви, станете, начало покажете ви, и сабите си запашете, и помощ ще ви се яви. Целта му е да накана сънародниците си да се опочат срещу османците, за да бъдат отново свободни. Той ги убеждава, че на помощ могат да се дотекат и съседните народи. На помощ сърби, черногорци с радост ще се затекат, а и от север храбри руси този час ще да се появат. Действията на революционерът ни учат да се борим и обединим в борбата ни за свобода. За Увекит новините, Стефан Бурачев. Юнак Балкански пробуди съотечествениците си след много усилия. Той успя да направи това чрез негова реч пред съгражданите си. И тъй ни много претърпяхме, но стига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме и усинца да се изтребим. И така онака тръгна от къща на къща. Той убеди народа с думите си. До кога, братя, да се губим? Защо да не се съберем? Така ли вечно ще се трудим и в робство усинца да изврем? За да въздейства по-силно, юнакът Балкански зададе тези риторични въпроси. Как най-после трябва да се изправим срещу поробителя и да го победим? След това той призова народа да препаше сабия и на бойното поле да отиде, за да убие поробителя. Каза, че на помощ ще се притъкат всички братски народи, като сърби, черногорци и храбри руси. Събитието завърши с оптимизъм, че да си развием знамената, да си прославим имената и турските племена да гинат, за да светне нашата земя свободна. Това бяха Увекитновините с Стефан Папуджиев. Млад юнак от Балканите тръгна сам из българските земи с зов за въстание. От село на село той чука по вратите на къщите, за да пробуди народа. Дойде време! Ставайте! От сън събуждайте! Под сън юнакът има предвид робството, в което България вече от почти 500 години. Той призовава всеки достоен българин да вземе оръжие и да тръгне на бунт, за да освободим държавата си. Юнакът каза също така да видим какво се случва около нашата държава и да вземем пример от съседните народи – сърби, черногорци и руси. Той твърди, че те всички биха ни помогнали, само трябва българския народ да им покаже, че иска да бъде свободен. Българинът каза, че трябва да не се губим повече и да победим османците преди да са станали прекалено силни. Докъде е мъничка змията? Елате да се съберем. С крак да изтрушим главата. Свободни да се назовем. С Увекит новините, Юлия Нокова. Български юнак тръгна с коня си, за да събуди своите сънародници от дълбок сън. Неговата цел е да ги призове да станат, за да се бият за свободата на своята родина. Той ги кара да се борят с думите. И тъй ние много претърпяхме, но стига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме и усинца да се изтребим. Ето и неговото мнение. Аз мисля, че ние трябва да сме постоянни в борбата ни за освобождение, да покажем, че сме българи, че се гордем да се назовем такива. Също подканва мъжете и българите с думите. Който носи мъжко сърце и българско име да препаше тънка сабя и знаме да развие. Той казва също какво трябва да направи, за да се справим с проблема. Ето какво казва той. Според мен ние не трябва да сме под властта на османците, защото всеки един човек трябва да има родина, която да бъде самостоятелна, а не под властта на някоя друга държава, като Османската империя. Той не смята да се отказва и остава само да очакваме негови резултат. За новините на Увекит, Емил Иванов.